Здравейте, аз съм Десислава и днес ще ви запозная с един много специален човек. Орлин Баев се казва. Той е специалист по човешки души и психотерапевт. Днесната тема ще говорим за Петър Дънов. Учителят Петър Дънов, предполагам, всеки е чувал за него и ще бъде любопитно на всеки зрител да знае малко повече за неговото учение. Бъдете с нас. Орлин, ти си водещ психотерапевт в София. Как се запали по психотерапията и по учението на Петър Дънов? Психотерапията или учението на Петър Дънов? С учението на учителя съм запознат в последните над 20 години. Запознах се с него, като бях в казармата. Бях в отпуска и в Варна си купих една малка книжка, на която беше написано Бейнса Дуно мисли. И аз си я вземах тази книжка, защото се интересувах от мисли от мъдреци и така нататък. И като я прочетох, след време разбрах, че това не е жена Бейнса Дуно, но че това е мъж и че се казва Дънов. Петър Дънов и че това е неговото духовно име всъщност. Бейнса Дуно. И просто останах много очарован от неговата мъдрост. Бях в казармата, бях 20 годишен. Тогава спрях месото в казармата, в Нови пазар. И неговите идеи просто проникнаха в мен дълбоко. Петър Дънов за мен е не просто човек, той е една същност, която е дошла тук в нашия свят, за да носи светлина в този свят на тъмнина, на сенки, на илюзии, за да носи светлина, за да носи правда. Нещо, което е доста рядко срещано в нашия живот свят. Той какво проповядва? Не е хубаво да се яде месо. Петър Дънов говори за много неща. За храната това е само една от многото теми, за които говори. Той не е най-важната от темите. Вегетарианството, да, но не само. Говори за любовта, говори за мъдростта, говори за истината. За любовта като основа на нашия живот е, че ако няма любов, че няма нищо, че няма смисъл, няма сила, няма радост, няма нищо. Няма ли любов, няма нищо просто. Абсолютно нищо. Няма ли любов, си нищо. За това говори учителя. Говори, че любовта, като я имаш, тя не е твоя, тя просто преминава през теб. Че ние като личности, като някакви същества сме системи, че сме като реки и че ако през нас тече любовта, тогава сме нещо. Не тече ли любовта, сме едни безводни реки. Може да тече нещо друго, нещо гадно, мазно, идеите на този объркан свят, но това не е любовта. Тогава няма щастие. Тогава има само мъка и чернилка. Дънов говори за мъдростта. Мъдростта, която е една разумност, не от този свят. Разумността на живото сърце. Разумността не само на мозъка, а на това, което минава през този мозък. Че то е само едно радиомозък. Една машина и въобще цялото ни тяло. Че ние сме нещо много по-мащабно, нещо много по-голямо. И че живееме тук в тези тела, в този свят за много малко. За много малко живеем тук и живееме с част от нас самите си, от нашия дух. И че този дух, той се въплъщава тук с една много малка част от себе си и работи през този мозък, през това тяло. Доколкото се умеем да му дадем път, доколкото се умеем да се смирим, да пречистим нашия живот и да го накараме да резонира с този на нас като божественост.
и да ги срещнем тези двете наши начала в нас. Земната си природа, тялото си с нашата божествена природа, нашето истинско аз. Защото никога не сме били само това земно тяло. Това е една илюзия, в която ние живеем. Тялото, чувствата, мислите, паметта, хубаво. Но това е нещо много за малко. Това е нещо, което живее за 70, 80, за 100 години. Минат ли те за 100 години, няма никой. Нима сме само това. Мислите ли, че сме само това? Не сме. Нещо много по-велико сме ние, човеците. Ние сме вечни същества, които, както учителят твърди, Петър Дънов, учителят, така го наричат последователите му, той твърди, че ние не се раждаме, ние не умираме. Умира тялото. А доказуемо ли е това? Ще попитат някои хора, които не вярват. Доказуемо е с методите на една по-велика наука. В нея има методология, има преживелищност, има и опитност, която обаче човек трябва да го преживее само. Тази малката твърда наука, тя е много хубава, не е много добре човек да стъпи здраво, но тя е само старт. Тя няма за сега методите за доказателствена база на такива твърдения. Те се преживяват по-скоро. Такива твърдения, те не са нови, те идват от древността, през индуизма, буддизма, зороастризма, през християнството, през кабала. И всичките твърдят същностни неща, че човекът е процес, който расте, развива се така, че да синхронира, да резонира с Бога. За Бога говори Петър Дънов. Бога не като старец с бялата брада, някъде стан на Олимп, а Бога като мъдростта на живота, като законите на битието, дарма. Бога като същността на съществуването ни, като най-истинското в нас. Че ние самите сме тази велика божественост и че се проявяваме в тези малки тела, доколкото можем, че тази божественост, Бога се проявява на вълни, на степени, на етапи, през минералите, растенията, животните, човека, ангелите, архангелите. И по-нагоре през иерархията на разумността, на мъдростта, на живота. А какво е живота? Живота е това, което те кара, като погледнеш вънка едно разцъфтяващо дръвче, да изпиташ радост. Това е живота. Това е животът. Нямаш ли го в себе си, нямаш сила. Животът е сила. Живот на руски, примерно, значи корем. Много странно. Живот значи на руски корем. И тук вече идва едно съответствие и с центровете на енергийни и психологични заряди в нас. Че центърът на корема, всъщност това е центърът на енергията в човека. Това примерно в китайската, в даоската йога се нарича долният дан тиян. То в този долен център живее човешката сила. Животът е сила, животът е движение, животът е нещо, което постоянно тече, развива се, прелива се. В живота няма застиналост, в живота няма рамки, няма таблици Excel. В живота няма малки граници, поставени от малки човешки умове. Но животът не се вмества в тях. Животът се живее, преживява се. Усеща се, чувства се със всяка една телесна клетка, как като закипи в тебе, знаеш какво е. Няма ли го този кипеж, тази сила, какво има друго? Може да имаш милиарди
Нямаш ли живот, нищо нямаш. Има ли съдба? Има ли човешка съдба или кой ход си направи? И двете. Според учителя се раждаме на този живот с определени главни посоки, параметри, през които минаваме. Параметри, които като някакво русло на нашия живот, но имаме и свободна воля, която решава доколко да премине през тези неща, по какъв начин да премине през нещата и най-важното, как да ги възприема. Какво възприятие да има за ситуациите, за преживените трудности и така нататък. Тоест ти това, което ме питаш сега и го наричаш съдба, нещо го наричат с друга думичка. Карма. Карма. Карма има, аз вярвам, че има карма. Карма е закон за причината и последствието. Това е дори физичен закон. Действие и противодействие. Има такъв закон. Има карма, но истината е, че ние си я градим сами. И това, което сега преживяваме, сме го съградили ние самите си. С нашите действия в предишния живот. И за да живеем сега радостно или да имаме трудности, това е просто един резултат. Просто береме плодовете на дела, които сме правили преди. Не ги помним. Не си ги спомняме, защото сме в ново тяло с нов мозък, но ние като вечност сме си ние. А как може да променим нещо, ако сме правили нещо лошо в предишен живот и не го помним? С възприятието си сега. Не е нужно да го знаем точно какво е. Това, че сме го забравили, си има защо. Животът е мъдър. Въпреки, че има методи за спомняне, регресионна терапия и така нататък. Но не е това най-важното, да се види какво е било, какви сме били, как сме живели, защото ние сега, по нашия живот сега, ние знаем какво сме били. Защото каквото преживяваме сега, това каквото сме били преди. Това е просто един резултат. Най-важното е сега как реагираме. Как сега реагираме на ситуациите си, на живота си. Да прегърнем страданието. Да го направим от мъчение, т.е. от едно неразумно възприемане на трудностите, като ужасни и така нататък. Тогава те стават на мъчение. Стават на мъка. Така възприема неразумният човек нещата. Мъдрият човек възприема трудностите с разтворена душа и сърце и ги превръща в едно разумно страдание. Тогава то е вече мъдро, тогава вече това страдание се превръща в градивно и чрез него расте човека. И като го има, тогава може да има и радост, истинска радост. Все по-висока. Но тази все по-висока радост не е само купонясване и викове, както се преживява на по-ниско ниво. Тя става фина, тиха. Става на любов. И някъде на по-високо ниво страданието и радостта се сливат, както мъжът и жената се сливат. Страданието става просто на опитност, преживява на опитност, вече човек не бяга от него. Както и радостта се превръща от нагон, който иска да преживява, т.е. от страст, се превръща в любов и се превръща цялото ни съществуване тук в този свят в една мъдра опитност, в една реализация на божественото в нас. Ин и ян, мъжкото и женското, страданието и удоволствието. Всичко е бинарности в този свят, но мъдрият се умея да ги съчетава, да ги въздига и да види всичко това през една трета позиция на мъдростта. Там те не са в битка, но са в синтез. Тогава този бинарен живот бива виждан като училище.
Петър Дънов точно за това говори, че животът е една голяма школа, духовна школа. Целият живот. Така погледнат, целта на този живот се разминава с това, което виждаме наоколо. Да трупаш вещи, да имаш нещо, голяма вила тук, да почиваш на най-хубавото място, да караш какъв автомобил. Това общо взето е света, пълна света. Има в този живот цели стойности, които надхвърлят тези малки житейски суетни цели. Да се осигуряваш. Защо? А кои са те? Истинските цели. Стойности, да. Истинските стойности. Истинските стойности. Това е да имаш смисъл, да имаш връзка с любовта. Това е да имаш връзка с Бога, да имаш връзка с доброто, да си човек. Просто да си човек. Да си човек, истински човек. Да можеш да обичаш, да можеш да се зарадваш на едно детенце, на едно животно, на едно цветенце. Да можеш да имаш живо сърце. Ето това са нещата. Истинските неща даваш ти стойност, радост, смисъл, щастие и нищо друго. Имаш ли това, имаш всичко. Тогава панелката, в която живееш, ти стига. Тогава си доволен човек, щастлив човек си. Тогава благодариш и на най-малкото, което имаш. И то е повече от достатъчно. Защото сърцето ти се радва за това. Защото можеш да обичаш. Петър Дънов говори много неща. Говори за отношенията между мъжа и жената. Говори за културата. Говори за начина на живот на цялата планета. Говори за това, че идва един друг свят, един друг живот, че всичко старо наблюдаваме до сега наоколо. И цялата алчност, поход, страсти, цялата човешка его смрад, тези желания аз да имам, да е мое, да съм повече от теб. Всичко това ще се загуби в една култура на любовта, култура на светлината, в която знаеш, че си брат на другия човек, че никога не си бил отделен и че няма нужда да се делиш. Той говори за братя и оттам произлиза, може би, бялото братство. Братието братство. Братието бяло братство произлиза от едно глобално братство на светлината, на любовта, мъдростта и истината, космическо братство. Нашето земно малко братство, било то българското бяло братство или бялото братство, неговите други клонове по тази земя, или въобще други подобни общности, като християнски или буддийски и така нататък, защото те са в тая посока. Те са просто отражение на това голямо братство на любовта. Космическото братство на една иерархия на светлината, на доброто и на истината. Та оттам идва думата братство. Не от земното братство, а от космичното братство на живота. Големия живот, хубавия живот. Този, в който знаеш, че нещата са наред, че няма случайности. Космите на главата ти даже са преброени. Че всеки миг от този живот ти е за да се учиш и за да живееш така, че да свалиш този по-големия и по-мъдър живот тук, в този малък и изкривен живот. Както се казва, да свалиш Царството Божие тук на тази земя. Ето това е една достойна цел. Какви други цели са достойни? Има ли други? Да продаваме още повече и да имаме повече пари и да караме по-голям джип от съседа.
Какво лоше? И така. Много мъдри съвети. Много мъдри съвети. Надявам се, много хора се докоснат до тези съвети и в един ден да се променят наистина нещата. Житейски са, приложими са. И най-важното, ако живееме във всеки миг от сърце и от душа, ако слушаме призванието си, ако имаме допир до нашето призвание, тогава нещата в нашия живот се случват добре. Иначе, живеейки и най-скъпия луксозен живот с 2 трилиона в банката, не живеем ли от сърце и душа? Пусти сме, празни сме. Затова желая на всеки човек да живее от сърце. Как да разберем кое е призванието на нашия живот? 2 начина. Единият приложим чрез опитност. Пробвай грешка, пробваме това и това. Професия, работа, така. Чувстваме кое е за нас, в кое сме добри, за какво ставаме и кое ни радва. Другият начин, вътрешният, медитацията. Молитвата и медитацията, да се ресвържим с нас като вечност, като души и оттам знаем, ние като души знаем много добре за какво сме тук. И съчетавайки тези 2 начина, приложният, пробата и грешката и вътрешният, ресвързване с нас като души, тогава знаем. Всеки човек знае за какво е тук всъщност. Чрез кой тип медитация? Медитацията е само една. Видовете, това са вече увод в медитацията. Това са визуализации и така нататък. Стъпалата на йога или в будизма, стъпалата или в други системи, но медитацията, тази вече, истинската е една. Тя е просто да надхвърлиш малкият ум и да си в себе си. Над мисленето в самия себе си, в един различен разум. Тя наистина е една. Благодаря за този интересен разговор и вие, скъпи зрители, надявам се да послушате мъдрите съвети на Орлин Баев. Живейте щастливо и пълноценно!